Актуален ли е вазов днес според теб? Да, той е актуален, но е актуален за хората, които всъщност могат да четат, могат да четат между редовете, оценяват стойностната литература и всъщност знаят кога думите тежат на място, знаят кога това, което четат, има смисъл, че, например, за цялото вазово творчество, то не е, например, просто едно описание, например, на една природна картина, зад него стои цяла една философия. Един свят, в който читателят може да се потопи и да помечтае. И може би това е, което за мен лично го прави актуален и което ме грабна да го чета и да не спирам да го чета. А може ли да се възправим като морален ориентир творчеството на вас? За мен лично да. И смятам, че и за връзниците ми, които също знаят как да четат, също може да се възприема. И какъв аспект на вашето поколение? Смятам, че той много добре ни е дал примери, които да ни учат да сме отговорни. Отговорни като граждани, като част от това общество, да изразяваме мнението си, да имаме активна гражданска позиция. Това е също част, която много ми харесва. Актуален ли е вазов днес, Дани, и защо? Според мен вазов със сигурност е актуален днес и всъщност той винаги ще бъде актуален за нас българите, защото темите и проблемите, които той засяга в творчеството си, те са свързани с едни вечни неща, които няма как да остарят, които няма как да бъдат архаични, дори и временно на нас да не се струва така. Аз мисля, че Вазов е като една отправна точка за всеки един от нас, за всички млади хора, които искат да да видят един да видят един свят, който може да бъде изпълнен с чест, с морал, с достоинство. Вазов, аз лично откривам в него патриотизма, но истински патриотизъм, а не просто псевдопатриотизма, който е много популярен в наши дни. Откривам една искрена любов към България, към културата ни, към ценностите, към традициите ни, към свободата, естествено. И откривам патриархални християнски ценности, които, за съжаление, ние губим днес, все повече и повече. Бих казал, че като човек връща се от чужбина, ако преди сме гледали на Запад и сме взимали назаем, така се реза, и сме взимали идеи от Ренесанса, взимали сме идеи от Просвещението, днес мисля, че Запада трябва да взима идеи от нас и от хора като Вазов, защото патриархалните ценности, морала, истината, отговорността, жертвоготовността, дълга, това какво ще кажат другите, но не какво ще кажат другите от гледна точка на мога да си правя каквото си искам и не ме интересува, а мисля за семейството си, за рода си и за родината си, тези неща са архаични за много хора в България, в чужбина, много млади хора, но те са вечни и затова смятам, че именно във Вазов ние ги откриваме и че те винаги ще бъдат актуални.